лодки разлюлеят езерото и ситни бръзди се задиплят над лъж и на шир. Всичко, което се отразява в езерото, танцува. Дървета, къщи и хора. И пред мен се разкриват двойни същности. Едни здраво стъпили на земята, други ефирни, вълнуващи се. И колко важно е само в каква повърхност ще се огледаш.